Това видео достига до вас благодарение на Gaming Gear BG. Здравейте, аз съм SharkX и днес благодарение на Gaming Gear BG ще направя ревю на комплекта Sharkoon Shark Zone M51 геймърската лазерна мишка и Shark Zone MB10 Gaming Bungee USB Hub. Sharkoon е немска гейминг компания, която съществува повече от 10 години, но е нова за българския пазар. Преди да започнем, искам да ви покажа нещата, които може да откриете в кутията. Sharkoon Shark Zone M51 геймърската лазерна мишка, CD с софтуер за програмиране на допълнителните функции на мишката, Shark Zone MB10 USB Hub, черна текстилна турбичка за пренасяне на мишката, USB Power кабел и USB Data кабел, аксесуар, който да закачате на дръжката на вратата си, за да не ви безпокоят, допълнителен комплект от крачета за мишката. Shark Zone MB10 Gaming Bungee USB Hub е прекрасен аксесуар, който ви дава възможност да закачите своя кабел на подвижното рамо, като това по никакъв начин не ограничава движенията ви. В същото време ви предпазва от оплитане на кабела в най-важните и напрегнати моменти по време на игра. А всички знаем, че едно погрешно движение може да бъде фатално по време на играта. Освен това, още една много полезна функция са 4-те USB 2 порта, които ви позволяват да закачите останалата периферия направо към хъба или просто да увеличите вашите USB портове на компютъра си. И най-важното, за да няма проблеми при тези резки движения, Sharkoon са сложили вътрешни тежести и гумирано покритие, което прави Shark Zone MB10 още по-стабилен. Другата част от този комплект е геймърската мишка Sharkoon Shark Zone M51. Ергономичната форма и гумираното покритие ви гарантират максимален комфорт през цялото време. Ползвах мишката с часове и за секунда ръката ми не се изпоти, което беше нещо невероятно. В сравнение с сегашната ми мишка, благодарение на оптичен сензор, тази предлага до 8200 DPI, което е страшно повече от сегашната ми, и благодарение на допълнителните тежести имате възможността да регулирате теглото и да сте сигурни, че мишката ще отговаря напълно на вашите изисквания. Моделът разполага с цели 11 бутона, като скролът може да се движи в 4 посоки и следователно всяко движение да бъде допълнителен бутон. Благодарение на безплатния софтуер на немската компания, вие ще можете да програмирате всички бутони според вашите изисквания. Имате избор от цели 5 профила, в които да запишете различни конфигурации, а вградената памет ви гарантира, че ще можете да ги използвате на всеки компютър веднъж, когато бъдат запазени. Нещо, което много ми хареса, е кабелът и това, че е плетен, което удължава много живота му. Той е дълъг 1,8 метра и накрайникът му е позлатен. Логото на мишката свети с много различни цветове и освен това, когато сменяте DPI си с този бутон в лявата част на мишката, може да разведете с колкото DPI точно сте в момента. И ето го и софтуерът на мишката, както виждате той изглежда невероятно. Имате 3 менюта: Main Control, Advanced Settings и Color Control. От тук може да сменявате абсолютно всяка функция на един от бутоните ви, като да речем ето този мога да го направя както е дабъл клик, да го сменя така че да паузира, да копира, да му сложа макро, просто да го изключа и така. Както казах, имате 5 профила, тук може да зареждате някакви други конфигурации, може да слагате фактори настройките. От тук вече може да увеличавате mouse speed, sensitivity, pulling rate на скрола, DPI сетингите, може да ги сменявате много лесно, double click speed. И от тук вижте колко цветове просто имате. Имате огромен избор, може да изберете който искате от тези цветове и мишката ви моментално ще светне. Също така от тук може да избирате с каква сила да свети. Нали? Според мен мисля, че най-готино свети като е на хай. Тук след това може да напишете и pulse rate, който е това дали да ви пресвятка. Ако сте сложили на това тук, тя ще свети постоянно. Тук така лекичко ще пресвятка, на middle вече става по-бързо и на фаста вече постоянно ще пресвятка, което е изключително готино. И сега ще ви покажа аксесуарът, който може да закачите на вратата си, ако играете някакви игри, за да не ви безпокоят. Както виждате, от задната страна пише Game Over и мисля, че изглежда фантастично. Това е и CD-то с софтуера. Това много ме зарадва, понеже много малко мишки разполагат с такъв диск. И ето я и готината турбичка, която идва с мишката. Вътре може да сложите без никакви проблеми и с помощта на ето тази връзка да стегнете просто, за да няма шанс мишката да изпадне. И последното нещо са допълнителният комплект от крачета за мишката. И хора, мисля, че дойде време да ви кажа откъде може да закупите този готин геймърски комплект. Това е Gaming Gear BG. Освен този комплект може да намерите още невероятни продукти на Sharkoon, като много мишки, клавиатури, мауспадове, стойки и какво ли още не. За да поръчате тази мишка може да цъкнете ето тук, просто давате купи този продукт. Така, давате поръча и просто въвеждате сега вашите данни и закупувате мишката. Това ще бъде всичко този клип, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, харесате този клип, поставете в коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Боричак с мен, не ще си клип. Чао!